Добър ден, това е Тук Кънс Couch. Аз съм с uh, книжен жор Георги Вълков и го докосвам до... за кръка. <laughs> Аз съм с Благо Иванов yes. и също го докосвам за кръка. <laughs> да, а, ще си говорим за един малко дърт филм, ремейка One Million Years BC от коя година? 1966. Да, ужас. Почваме след логото. Добре, трябва да сме по-живички, защото този филм е малко умрял. <laughs> а, искаш да започнем с оригинала първо? Да. Оригинал излиза 1940 година, той е пък хептен умрял филм а, и се казва One Million BC, примерно, без years. Това не е толкова важно. В филма участва Лон Чейни младши и честно казано не го препоръчвам за гледане, аз само съм го предсъквал, доста е outdated. А, интересното при този филм е, че сюжета, който се ползва вътре, почти е почти идентичен с сюжета на ремейка. И другото интересно нещо е, че в оригиналния филм една от основните фигури при на, зачеването на проекта е бил от Дейвид Уор Грифит, който обаче се оттегля по време на, на препродукцията, така че реално няма кредит за филма, но участвал в подготовката. Там интересното по-скоро е това, че за повечето ефекти са ползвани някакви много партизански нали подръчни материали. Примерно един трицератопс е всъщност едно прасе, кое, което са му сложили рога. И това е интересен мотив, тъй като в много от тези филми, и това го има и по-късно, се ползват съвременни животни, които по някакъв начин с форс перспектив са оголемени или са просто гримирани, за да изглеждат по-екзотично и по-праисторически. Това е нещо, което мен лично винаги ме е дразнило, още повече, че преди този филм имаме изгубения свят от 20-те, имаме Кинг Kong от 30-те, имаш страхотни неща в стоп-молшен анимацията. За този филм, наистина, не виждам какво толкова смислено може да се каже и това е един от примерите за един ремейк, който е по-добър от оригинала. Римейка, обаче, също преди да си говорим за него, може би за Рей Хари Хаузен трябва да кажем нещо. Да, със сигурност. За него, това което казваш, той в ремейка използва също диво прасе, но го използва като истинско диво прасе. Там динозаврите са кукли, mm -hmm. които са направени като стоп моушн. Той е заснел тези сцени с тях отделно в студиото си в Лондон и всички актьори разказват за това как той всъщност е бил страшен перфекционист в това отношение. Много внимателно, много бавно го е правил. В ремейка има, мисля, че единствените истински животни са тарантула, диво прасе и костенурка. Ами не, всъщност, в ремейката, това е интересно, че той Хари Хаузен винаги се е противопоставял на използването на истински животни, които да бъдат представени като някакви праисторически животни. Mm -hmm. Иронията обаче е, че в One Million Years BC, който е нали, от 66-та, първият <съща> динозавър, който виждаме е, е Зелена игуана, yeah. която е била а, нали, дресирана силно казано, опитвали се накара да се движи, тя би супер заспала през цялото време. А, но като изключим нея и Тарантула, която е увеличена, mm. нали пак с Force Perspective, реално всичко останало, което виждаме, което би трябвало да е прави и е с по-големи габарити, не нали, навизирам прасето, което беше истинско диво прасе, Претичко, да. а, всички останали същества са в CGI, с Stop Motion. А, като към Stop Motion обаче Хари Хаузен е човек, който още в края на 40-те започва кариерата си, като той се вдъхновява много от King Kong, това е филма, който ужасно много му повлиява. Другото, от което се вдъхновява е един художник, Чарлз Найт, който е известен с това, че рисува страшно много праисторически картини. И всъщност тези две неща мърджват и Имаме, в крайна сметка, един от най-добрите филми с стоп-моушн ефекти в историята на киното. Хари Хаузен не бих казал, че е някакъв революционер в това нещо, но той наистина го подобрява страшно много и го слага на някакъв много по-висок мащаб. Той още през 50-те има много добри филми. Аз бих посочил Седмото пътешествие на Синбад, който всъщност показва страшно много в различни сцени на стоп-моушн, включително битка между драконици и Клоп. Но там имаше сцена с двобой между човек и скелет. Което по-късно ще ескалира в Язони и Аргонавтите, който също е на, с ефекти на Хари Хаузен, където имаш цяла армия от скелети. Това са, нали, на първо звучи много инфантилно, това са много важни етапи в развитието на зрелището в киното. И то е един от най-важните фигури. По-късно не, не, страшно много хора се повлияли от него. А, и стигаме всъщност да до Years до B.C., където а, той наистина се. Раздава брутално. Страшно много от ефектите са направени с изключителна креативност по отношение на раздвижване на животните. Той се опитва да ги прави малко по-силно казано близки до реалността, тъй като филмите с динозаври от това време са много строго ненаучни. Не само защото науката тогава още не е била толкова добре развита, но и защото са се правили страшно много жертви в името на, на зрелището. Да. Той самия казва, аз не ги правя тези филми за професори, аз ги правя за забавление. И тук стигаме до и момент с One Million Years BC. Според тебе това дали е креационистка пропаганда, при условие, че имаш хора и динозаври в един филм? И акото е, според мен, че филма не е нито креационистка пропаганда, нито е а, свързан с еволюцията толкова, защото mm. реално динозаври и хора не могат да съществуват заедно. Да, това да. Е Абсолютно, да. Правилно, но... А, нещо, което искам да добавя само, което много ме впечатли, че а, гледах а, едно издание на филма, което беше с много бонус материали и всички актьори казваха, че сцените, в които са а, с динозаври, в които има сблъсък с алозавара, с костенурката, да. а, всъщност нали, няма как тези животни не са били наистина там. Да. Актьорите, а, Хари Хаузен е бил на сетовете и с някакви а, пръчки с а, флагове отгоре mm. ме махал. Било е много абсурдно на моменти, много са смели, но той през цялото време нали, ме казва, дайте нали, да го направим за да такова смисъл всички казват, че той е бил наистина много отдаден на това, искал, имал е визия, идея, която е искал да направи. Според мен това много се усеща в филма, в атмосферата, всичко. Да, интересното, че това дори се използва и при CGI филмите, тъй като в, дори в първия Jurassic парк имаш маркери, които показват къде би трябвало да е съществото, което го няма. Тоест, актьорите по същия начин би трябвало да реагират на това, т.е. да реагират на нищото, което после е добавя, нали се добавя някакъв обект. Който е анимиран, било то нали, чрез а, глина или чрез а, дигитални ефекти. <М, относно м, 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 тъпотията за креационизма, всъщност идеята е, че този филм трябва да бъде само единствено забавление. Няма вътре нито никаква научна, нито някаква нали, религиозна пропаганда. Идеята е да бъде чисто зрелище и само това. Ясно, че хора, динозаври, ги делят страшно. Много. 65 милиона години ги делят. Но м, по отношение на. Нещо, нещо ще кажа и забравих, предполагам, че тук трябва да сложим един пак Аутсхаймер. А, аз заседих се, да. Филма всъщност излиза 66-та в Великобритания, всъщност филмът е английски и е продукция на Hammer Films. Интересното е, че Hammer са компания, която не влага кое знае колко високи бюджети, но прави филмите да изглеждат добре. И те започват още през 50-те години да ремейкват американски филми с чудовища. Те правят филми за чудовището на Франкенштайн, за граф Дракула, за... А, имаха за мумията, а, мумията Карис, което беше също филми, които се правени през 30-те години 40-те години в Штатите. И всъщност ремейка на One Million Years BC не е кой знае каква изненада. даже интересно, че същност, ремейка на Поканиме да вляза щатския е продукция на Великобритания и също на Hammer Films. Така ще има традиция в ремейкове, но смятам, че ги правят страшно, страшно добре, има, има основания да съществуват. А, така да казвам, че филма излиза 66 но в Америка излиза 67 и всъщност миналия месец, защото сега това го излъчваме през март, но ние го записахме през февруари, заради проклетите Оскари, трябваше да го отложим този епизод, но още през февруари излезе някакво ультимативно буре издание на филма, което препоръчвам да си потърсите. Ако то легално, може и нелегално, да. и там има страшно много екстри, които допълнително разказват за направата на, на филма. Да, бонусите, които поне аз успях да си намеря за филма, бяха много яки, и във връзка с това, че филма излиза първо в Великобритания, после в Америка, в Америка излиза с 9 минути, мисля, съкратен, като няма една сцена с а, тази актриса, която играе номамби или как С а, танца. Точно цената, така, цената да, станция, да. Един да. доста провокативен танц и едно брутално убийство на той ейтмена, т.е. Космач. Да, точно така, да. Липсват някои неща. Въпреки това, филма е голям успех в Штатите също. Същност, филма има много висок бюджет. Не много, но има сравнително висок бюджет за Hammer, т.е. нетипично висок за Hammer Films да. и мисля, че... Че Бюджета да беше над. Да, паунда, да. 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 Докато э, остава, остава голям хит. И ти като каза сега за тия човекоподобните. Това е друго интересно, нещо, се каже, че филма е сниман на много интересни места, т.е. снима на Канарските острови, mm -hmm. в една много така вулканична среда. Излежа наистина като една, една среда от по-малата земя yeah. и една по-агресивна земя. А, другото, което е интересно, има е готини звукови ефекти. Много което много също допринася сук. страшно много да. за, за, атмосферата. И тук там е лоша сценография, защото нали, интериорът е изцяло в студио сниман. Нали, вижда се, че, че е студио, но са вложили някакви нали някакви е, интересни хрумки. Mm. Да, това също за Канарските острови е интересно, че те се надявали, като отидат там времето да е лято едва ли не е. смисъл да е окей, да, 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 има слънце и така нататък, през цялото време валяло и... Било е доста, клинч, си, било да. е клинч, доколкото знам, да. И това е доста е затруднило също снимашния процес. Което не се усеща, защото да гледаш филма, наистина вярваш, че те са под някакъв супер пек. Да. Може ли да кажем две думи с, за сюжета, защото едва ли тофим някой го е гледал или някой, който е имал нормален живот. А, но разказва се грубо за, за две... За, за, okay, имаш, имаш много Племе от изключително примитивни а, хора, кроманьонци, които а, са с много примитивна култура, много агресивна, воинстваща култура, те са починили целият си живот на Лова и на а, такава праисторическа иерархия, при която всеки трябва да победи другия, за да се изкачи по нависоко в пещерата. А, и в един момент един от синовете на вожда е прокуден от въпросната пещера, и е тръгва нали, да се да броди, в крайна сметка попада на едно друго племе. Интересното, че неговото е от брюнети, мургави, брадясели и космати, а той попадна на едни блондини супер красиви, изчистени, които не само, че имат много по-миролюбива култура, те имат също така фулклор, те са градинари, примерно. Нали? Овят риба също. Да, овят риба. Т.е. те наистина са успяли да развият някакво малко, малко по-осмислено общество, имат, имат изкуство, образование дори. Mm. И той се оказва, че наистина е човек с аутсайдерска нали, характеристика. Той е изгонен от едното племе, отзовава се в другото, но и там не може да е адекватен, макар че успява да ги научи на малко по-агресивна защита при нападение. Да. Сцената Саузавара, mm. примерно. Която беше, която която беше цена. доста добра. Цена, да. Точно един кадър, един момент, в който пак така звук с картина много ме изкефи, когато героя на Джон Ричардсън мисля, че преди да види някой от динозаврите, защото той има наистина много динозаври и същества, и се обръща и така към камерата назад. И точно това е един кадър, който точно в всички 50-тарски филми, които съм гледал, епоси, го има. Точно така с звука всичко mm -hmm. просто. И в този момент ме удари и си казах, о, това е филм е нещо по-голямо. Усеща се наистина като е нещо огромно яко. И всъщност филма е това, което е. Той не трябва да се разглежда, нали, като някакъв шедьовър. Нещото е. Нещо. Чисто кино забавление много е приятен, супер развлекателен. Да. И същото време, обаче, засягам много интересни теми. В началото, когато започва, това ми направи впечатление много силно, а, когато той стария падна в една дупка и те го оставиха да умре с mm -hmm. чупен крак. нали? Mm -hmm. Динозаврите през цялото време, в които те се бият, и примерно има хора, които ги наблюдават. Насилието и сексуалността, много ройдиски в това отношение. Това беше нещо, което ми хареса бяха интересно развитие тези теми. Макар, че развитие е силно казано, защото все пак става въпрос за нещо по-кемпи, но. Mm -hmm. uh, това, е, което казваш за стария човек, беше интересно, защото всъщност това показва разликата между двете култури. Uh, стария човек, който падна, на нали, те го оставиха на, на, произвола да ни да умре. И следващия момент при другото племе, което имаш погребение с всичките почести и mm -hmm. официалности. И всъщност нашия герой Тумак, който тотално не разбираше, те ще обръщат такова внимание на погребението. А, така че този конфликт беше много интересно представен и беше интересно да. представен това, че всъщност и двете култури имаха какво научи една от друга. Нали? Очевидно, те по-примитивните нямаше какво толкова да дадат, освен може би до някаква степен малко по-агресивно поведение на военна снявка, която може да помогне в определени ситуации, разбира се, не е изцяло. И от друга страна другата култура, която пък ги облагороди по някакъв начин. Да. А, има и момент, а, ние говорихме за човекоподобните. Чуб, това е богохулство, което ще каже, но има голям шанс Стенли Кубрик да се повлиял за 2001 от сцената с човекоподобните маймуни. Да, така е. Стенли Кубрик е използвал а, в сцената в протокол часовников механизъм, когато малка Мадо, Макдол а, слуша Бетовен mm -hmm. и фантазира. Mm -hmm. Има точно един кадър, в който от края на а, милион години да, преди нова да. ера, когато падат камъните и те хора почти се едно танцуват, mm -hmm. се движат и така, този кадър го има в протокала и всъщност като го видях в филма, преди да прочета в последствие, после всъщност си потвърдих, че наистина да, да. го има. Използване. е много яко, Използване футич, много да, яко, там, да. определено. И да, със силно се повлиян според мен от, за Одисеята, за някои неща поне. Mm. те е доста приличат, наистина. Искаш ли да, да, искаш да поговорим за най-важното нещо във филма? Защото сигурно да, всеки, да, всеки, който е гледал всъщност... филма, и ще си каже, те, не, те всъщност пренебрегват най-важното. Двете да, най-важни да. неща във филма. Да. Всъщност, да за Ракел Уолч. Ракел Уелч или Ракел или Ракел, или Ракел Белч, I don't know, но със сигурност, със сигурност да сме да сме да За със не мога да пропусна човек. Това е филм, който тя не е искала да снима всъщност. Да, в началото не е искала, тя, ще си я задължим. Да, тя добива някаква умерена популярност с фантастично пътешествие, филм, който е на, mm. примерно, Ричард Флайшер, ми ще се каже режисьор, който, между другото, много хора мислят, че е по и за Казимов, всъщност не е, а и заказима прави новелизация по сценария. Mm. Но това не е толкова важно. тя е фантастично пътешествие, участва, там не успява, нали, да, това не е филма, който утвърждава като звезда. И в последствие се обати Кат Аре, да на тук един филм с динозаври. Тя е била тотално против, защото наистина и, на, и, на, и, на, и, като концепция, и като изпълнение филм е, е, интересен, забавен, ентертейнинг, но той е сили. В смисъл глуповате В добрия да. смисъл на думата обаче глуповата. Нали, не, не бих казал, че не, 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 няма ефекта, който иска да постигне. Е... Но тя, тя, тя била много резервирана към това да, нещо. Да, ми то преди времето на Jurassic Парк филмите за динозаври са се гледали малко по-така с малки изключения, да. И всъщност тя казва, окей, добре, ще отида да го снимам, защото нали, британска продукция, искам хора в Лондон. Така сме като не отида много в Лондон, отида на Канарите, където нали, даже се разболява от студ. Okay. Но когато филма започва вече в, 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 в постпродукция, до медиите достига един промоционален шот, кадър на Раке Уелч от филма. Една... Той всъщност е случайно почти. Ами като... той е бил заснет, той е бил заснет между другото. <съкът> той, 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 не е всъщност кадър от филма, е от да. снимащата площадка. Но тя yeah. е на самия поста и този поста дори се появяваше в изкуплението Шоушенг. Da, и, беше, начин, и беше да. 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 А, но а, този шот всъщност е важен, защото той превръща Ракел Уелш в звездата, mm -hmm. която е. И тя става не просто една от най-големите знаменитости по това време, тя става една от секси иконите на 20 век, а и не само на 20, защото начина по който е облечен, и начинът по който нали, през цялото време се раздава на екран. Предполага, с един много солиден нали, отклик от мъжката аудитория, вероятно часи от, от женската. Но интересно е, че тя, въпреки той е нали, много ярък се съпил, тя стои на екрана и много така съвсем естествено. Съсем естествено да, да, по никакъв да, начин да. не се престарава, просто идва отвътре. Много приятно играе през цялото време и вярвам, че тя и е много яко, че е облечена съвсем така ефирно. Да, това са първите бикини в историята на човечеството, защото с... са преди 1 милион години. Със сигурност костюмите, да, в това отношение са доста яки. А, нещо, което някоя яка сцена с нея да споменем, която... Имаше една, дето излезе от една вода и беше мокра, да бе врага птица завара и птица в морето. Да, тя всъщност е нападната от някакъв теранодон, който после да. е нападнат от някакъв Рамфоринхус, Божи Господи. Сцените с тея, точно там като той я вдига, нали, такова също са били много-много трудни за изпълнение. Mm -hmm. Мисля, о, с въжета да са се снимали. Да. На... Не знам как точно са монтирани двете неща, в смисъл едното с а, макета, другото... Ти имаш много, много монтаж нали с точно, когато имаш CGI, а, CGI имаш Top Motion, когато имаш анимация, да? А, другото, което те използват а, Force Perspective доста често, те използват, да, мисля дори, може би има и ревърс фотографи, когато се надигат скалите по време на кулминацията с вулкана и с земетресението. А, така че страшно много трикове са използвани, дори има те, нали, които не са, не са анимация, а са просто някакви начини да се забуди окото, че се случва да. нещо по-ефектно, отколкото всъщност е. Но относно Елч, тя не просто се превръща в звезда, но всъщност постъра с нея, който е доста популярен, ние ще го покажем като картинка, показваме го като картинка, а този постер се превръща в бестселър. Да. Той става почтенска картичка, става марка, става нали плакат, който се продава масово и всъщност чуби продажби. Това е един много успешен мерчандайзинг към филма и разбира се промо към филма. Да, четах, че постера се е продал в над 6 милиона копия, което 6 Не. милиона човека са го имали в стаята си. Един от тях е бил главният герой в шоушенг. И, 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 и от тези 6 е. милиона човека още много 6 милиона неща са били унищожени. <laughs> но така да е, да. да. А, добре, а, нещо друго, което пропускаме е важно. Нещо за динозаврите. Между другото, нещо, кое е интересно, във филма няма, няма реплики на английски, освен откриващата сцена, при която имаш voice който те въвежда във филма. В оригиналния филм тази сцена всъщност е в нашето съвремие и просто един човек разказва за историята на пещерняците. А тук имаме един войс over който нали, въвежда в историята и всъщност през цялото време те говорят някакъв измислен, абсурден език. Където тук, там е, мога да ловиш някакви думи, които се повтарят, но те нямат много сенс. Но това не ти пречи да разбираш какво си казва, защото тези неща са много базисни, много примитивни. Mm. Обаче има нещо интересно. Когато се появява Костанурката, един от героите казва Архелон което името на самото животно, нали, на латинското название, тя разбира се е супер преувеличена. Всички динозаври във филма, всички праисторически животни са силно преувеличени, с изключение, може би, на алозавъра, който има много приблизителни пропорции до реалните. Всъщност сцената с него може би ще съгласим двамата, че беше най яка Ами аз сцената с него е ужасно яка, обаче моя, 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 голям блян е всъщност сцената между Трицератопс и Цератозавър, да, тъй като имаш да. много много добро движение. Нали, Хари Хаузен е изучавал много движение на съвременни животни, прилагал ги, къде е добре, къде е нали толкова, но М -м. А, сцената е много раздвижена, много зрелищна, тя е доста продължителна сцена, струва много пари да. и там и Трицератопси и Цератозавъра са много, така, доста по-големи, отколкото реално са били. Цератозавър е бил само 4 метра в реалността, там е примерно 20, М -м. А, но сцената, въпреки това, е супер-супер ефектна. А, другото, което е любопитно, в началото се появи на бронтозавър, но то също е който е трябвало да бъде, всъщност, в кулминацията трябва да участва някаква битка да има с него. Но те са решили да скипнат това и да използват земетресението и вулкана. А сега, като спомена този динозавър, апатозавъра, всъщност се замислих, те направили впечатление, че много от динозаврите бяха, имаха нещо сексуално в тях, в начина по който са направени. Съжалявам, че се разсмивам. А, а пато в началото с врата и с главата, наистина просто и начина по който се движат. Mm -hmm. И та, точно тази тема за сексуалността, някакси през целия филм аз я усещах и в визията, Глеца, само аз само в винаги, на... винаги, съм мислил, че имам някакви такива фетиши и съм брутален диноман, но мисля, че не, не ме биеш. Как се казваш, че с рогата? когато трицератопса, нали, си заби рога в това смисъл, mm. те неща бяха абсолютно... <laughs> <laughs> да, има една сцена, в която трицератопс дефорира царатозавър в корема. С два рога. Da. Всъщност три. Добре, какво ще кажеш за вулкана, който се вижда в началото? О, трябва да кажем, вулкана, всъщност не е пушка, а базуката на, Чеко, на, Чехов, на Чеков. <laughs> Чеков също може. А, да, имаш вулкан в началото, който избухва накрая, но той вулкан е нещо очаквано, тъй като го имаш и в първия филм. Ми, според мен тези цени са доста ефектни, в смисъл добре но са се направени. Ефект, там имаш да. много. Разбира се, вижда се как монтажа, къде се, къде се случва реалното, сцена къде, нали? Но въпреки това е готино и на времето, когато гледах за първ път, път в филма, съм бил малък и много ме беше впечатлил. Освен това във филм за динозаври и пещерняци да няма вулкан ще е престъпление, така че. Пък и вулкана абсолютно. също може да, има, може да търсим и там някаква сексуална символика. Абсолютно да, това как избухва и <laughs> то с някакви червени нюанси. О, oh, Jesus, fuck. А, нещо, което ah. исках да кажа още. Това свързано с монтажа, това е нещо, което да, смисъл в филма, ако го гледаш днес е абсолютно очевидно как той е остарял в много отношения, mm -hmm. но също време супер удоволствие за гледане, на мен много ми Харесът и си го гледал по-отдавна. И мисля, че този филм не е само за някакви нърдове, които циклят и гледат филми по цял ден и играят игри и четат за динозаври. Филмът е много интересен и го препоръчвам на всички, които просто обичат някаква малко експлуатация. И 60-те. И 60-те, които са в огромни. Освен това, наистина, този филм е важно да покаже еволюцията на зрелището, защото mm -hmm. а, виждаш един, един, един преход и също така дори, дори самата технология да е по-стара, дори нещата да са малко по-дървени, а, е с много богато въображение, с страхотна хореография на, на движенията, на самите същества, дизайнът е супер. И аз дето нали, ги виждам, че не са както са изглеждали, защото никой не знае се са изглеждали, но че наистина са с доста произволност във външни види в поведението и пак, пак се кефиш и пак се усещаш до някъде някаква част от миналото. А, тук е момента да спомена един филм, който, защото One Million Years B.C. всъщност е първи от поредица филми, mm -hmm. които са британски и са на тема динозаври, всъщност са нещо като Dino Exploitation филми, защото там много често имаш нали, първобитни маски в бикини, които се разкат нали, надясно за наша радост, разбира се. А, като филма, който най-силно бих откроил се казва One Million, не, се казва One Million, се казва When Dinosaurs Rule Earth. Който е с той участието... Е последния от... Тая... Той е, последния. Да, той е 70-та година, ако То Той е с Виктория Ветри, която е ужасно красива мацка. Също Руса, много стереотипна, да, окей, нали, за това време явно е било важно. Но това няма значение. Маската няма този талант и тая визия това присъствие, което има Ракел Уелч, обаче е страхотна. И а, филма е доста по глуповат но дори и там имаш страхотни ефекти, които между не са дело на Хари Хаузен, но се вижда като много добро продължение на това, което той е правил. Особено там също имаш сцена с която е много добре заснета. Mm. Имаше един много яхт, частно завър, също с много така кърва. В момента. В този филм е малко по-мрачен от One Million Years BC. И за разлика от него, в този филм Виктория Ветри я има поцици. Хари Хаузен казва, че когато го обвиняват защо има такива произволни неща в филмите ми, как мога да имаш. Те не че филмите са негови, но повече филмите са негови. Дон Чаф е режисьора на One Million Years BC, но всъщност Хари Хаузен е човека, който прави филма толкова як и много други филми от тази епоха. Когато го обаче го питат, много често е срещал ли нали, обвинения, как мога да правиш такива филми, които наистина са научно абсурдни. Той казва, че не, няма как да сложиш филм с а, динозаври, да не сложиш хората, тъй е, като хората са драмата. Нали? Ако имаш просто филм за динозаври, няма да имаш този конфликт и та, това отъжестяване нали, с персонажите. Mm. Не, че това отъжестяване е супер дълбоко и проникновено, но наистина трябва да имаш хора, за да имаш драма. това е оправданието. Е, аз мисля, че то е смислено, особено когато става дума за филм, който има на цел и тя е да забавлява. Mm. Искам да добавя само за финал, за това, което спомена за Дон Чефи, че гледах интервю с Ракел Уелч, Ло... която казва, че някаква връзка с режисьора е била много бейсик в това отношение. Той просто е казвал, това е скала А, това е скала Б, притича от едната в другата, когато ти дам сигнал и после отиваме да обядваме. Да. Докато тя работила много повече с Хари Хаузен, който е обяснявал някакви да. неща, нали, какъв е този динозавър, какво се случва точно. Mm -hmm. Фитки, да, има е някакъв да... е доста пословичен сексизъм по много време, но тя mm -hmm. още не е била и звездата, за да, си, нали, за да си заслужи уважението, mm -hmm. но, но да. Yeah, тя... Чисто режисьорски може би... А... Чеф е работил по-малко с нея, отколкото mm Хари Да, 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 това е така. И, и, е добре, защото наистина това е важното. Също. Да, да. Добре, това, което мога да кажем на нашите зрители, които все още не спят и не, са умрели от а, мок и, и от отвращение, как мога да говорим за от преди а, прабаба ми. Та, Доди Мартин Скорсезе. да, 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 съвета, ни е, съвета ни е да дадете лайк или дислайк. We don't give a fuck. Важно да дадете на двете. Един subscribe би било добре. И един динозавър. Бра. И един динозавър, който беше. Това е, шок валю. Е, е, това е шок валю вече. Това е шок валю със сигурност. А, но, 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 е много важно, много е важно при всички положения, ако не ни хареса или ни хареса, както обичаме да каме, долу в коментарите ни кажете защо. Да. Това е полезно. В смисъл, важно че... Да се обосновавате, както ние се обосноваваме да. за някакви стари филми, че са супер яки. Да, да. Така че чао от нас до следващия път и какво? Нещо финално? Велико? Гениално? Не. Просто да, peace, е peace, боже. чао.